Здравейте, приятели! Днес ще направим филе от пастърва на скара с чери, домати, каперси и маслини върху тост с масло и копър. Рецептата е лесна и е подходяща за такава прекрасна обстановка като гората. Хубаво е обаче да имате под ръка верен и добър помощник, с когото да разделите работата и да се забавлявате, разбира се. След като запалим скарата, продължаваме с филетирането на пастървата. Ако това ви се вижда трудоемко и не сте сигурни, че може да се справите, не е проблем да си вземете готови филета в магазина. Има ги вече почти навсякъде във веригите. Готовите филета ги овкусяваме единствено с сол, черен пипер и малко зехтин и ги оставяме настрани. Докато изчакваме скарата да загрее и да гори хубаво, се вземаме с нашата гарнитура, която избрах да бъде пържени картофи с сирене. Доста подходяща за нашата рибка. Време е да се вземем с основното. Обезкостяваме маслините, режем чери доматите на половина и вече готовите пържени картофи изваждаме, овкусяваме с пресен розмарин и сол. Загряваме малко зехтин, добавяме каперсите, след това добавяме нарязаните и обезкостени маслини. Разбъркваме хубаво и добавяме чери доматите. Овкусяваме с сол, черен пипер. Разбъркваме пак хубаво и оставяме. Както ви споменах, много е важно да имате верен и добър помощник. За тази рецепта избрах ръчен хляб с квас, който ми се струва доста подходящ за нея. Към вече готовите домати, каперси и маслини добавяме стрък пресен босилек. Нарязваме си наситно копъра, слагаме филиите да се препекат на скарата, мажем ги с масло, обръщаме за секунда и след това са готови за плейт. Върху филета с масло поръсваме с пресния копър, слагаме доматите, каперсите, маслините, поръсваме с магденос, филето от риба, стръкче босилек, микрорастения грах и сме готови. Това е, приятели. Бързичко, лесно и адски вкусно и подходящо за гората. Ако ви допада рецептата ми, харесайте и споделете с приятели. Очаквате още вкусни, бързи, лесни рецепти, с които да изненадате вашите близки. До скоро, приятели, и не забравяйте да се обичате!